Последен изход 4 BTV Cinema. Знам, в Kaufland са заради изгодните цени и качествените продукти. И тази седмица цената прави играта. Вземи килограм киви за 1,99. Килограм варено пушено свинско филе чек за 11,99. Лютеница хорцето за 3,79. И 2 литра пиринско светло за 2,15. А с Kaufland карт можеш да закупиш килограм захар за 1,75. Kaufland. Хубава седмица. Всяка сутрин приготвям закуската. Мама пуска филийките, а аз започвам да мажа. Защото закуската е като детска игра. Пастет Компас. Подходящ за цялото семейство. Вкусна закуска с компас. С любов за вас. Подкрепете имунитета си и победете първите симптоми при спад на имунната система. Defendil Forte. Defendil Forte. Имунитет за 5. Трабан 601 Deluxe се завръща с глоби колекционерски модел с каравана в мащаб 1:8. Верен на оригинала от двигателя до най-малкия интериорен детайл. Първи брой с части вече в продажба за 1,99 лева. Болката се възвръща за пореден път. Вземете Милгама, която преди всичко лекува причината за болката, а не само я потиска. Милгама подпомага регенерацията на периферните нерви, които често са причина за болка в гърба и кръста. Милгама – първи избор на лекарите сред комбинираните B-витамини. Лекарствен продукт без лекарско предписание за лица над 18 години. Преди употреба прочетете листовката. Всеки ден микроби на ръцете ни отново. Какво да правим ли? Не се чудя, бързо Сейфгард вземи. Сапуни се изщателно, измий внимателно. Победа! На всички фронтове! Нашето здраве в нашите ръце! Сейфгард! Вашият съюзник в отмиването на бактериите! Последен изход 4. Събота 23.15. BTV Cinema. Ти какво искаш? Трябва да е посредствена ли? Искам да има своето детство! Окей ли си да поемеш да тренираш децата? Ти току-що сбъдна една мечта. Ще ти избия сълзите. Влизам сърцето ти през пукнати нибе. Чуй ме, момиче. Чуй ме, момиче. Хо, хо, хо! Каква Коледа! Мили хора, сърдечно ви благодаря, че заедно подарихме щастливо детство на стотици деца. Дойде време да се оттегля в заслужена почивка, но децата имат нужда от грижи всеки ден през цялата година. Бъди благодетел с редовни месечни дарения от 5 лева към УНИЦЕФ. Изпрати SMS с цифра 5 на 1021 или помогни на Дари УНИЦЕФ БГ. Имаш невероятен глас и мечтаеш да пееш с най-добрите. Сега е моментът да сбъднеш мечтата си. Първата стъпка към голямата сцена на Гласът на България е да се запишеш за кастинг. Направи го още сега на glasat.btv.bg. Участвай в великата игра за знания Стани богат. Запиши се за кастинг на BTV.bg. Телевизионна премиера за България. Аз съм тъжен. Светът се е променил. Колко може да се промени живота за 100 години? Да! Сет Роган в американска туршия. Понеделник, 21 часа. BTV Cinema. Веднага след това, след щастливия край. Няма да издържиш и две седмици. Да спрям шегите, а? Истинското приятелство изисква много усилия. Но щом сте двама, страшно няма. Недосегаемите. Четвъртък, 21 часа. BTV Cinema. Веднага след това. Предателство за начинаещи. Като костенурка си! Те му отнеха най-скъпото. Тако. Искам 2 милиона долара. Сега е време за разплата. Господи! Мел Гибсън. Да не мислиш, че това е игра. Давай парите! Откуп. Аз съм шеф. Петък, 21 часа. Кой? BTV Cinema. Веднага след това. Бандите на Марсилия.
Стане ли критично положението? Винаги можеш да разчиташ на татко. Знаеш как ще свърши това. Особено, когато го играе Лиам Нисън. Среднощно преследване. Само една нощ и повече няма да ме видиш. Събота, 21 часа. BTV Cinema. Веднага след това, Cinema Hicks и Последен изход 4.